Европа с първите за деня новини по света и у нас. Започва светлата седмица, през която според православната традиция се прославят светите апостоли и света Богородица. На светли понеделник се прославят апостолите. Светлата седмица завършва с втората пасха в неделя. Нарича се светла, защото възкресението на Христос донася просветление на всички. Тя се нарича още и нова неделя, защото с нея започва цикълът от недели, които споменават Христовото възкресение. Нарича се и Томина неделя, защото в този ден се чете евангелското четмо за явяването на Христос на своите ученици, между които е бил и апостол Тома, апостолът, който не повярвал във възкресението на Исус и поискал лично да се увери, като докосне раните му. Полицейските проверки по пътищата в цялата страна установиха много нарушения по празниците. Само в Пловдив и региона са хванати над 1100 нарушители за последните два дни. 17 шофьори са хванати зад волана след употреба на алкохол и наркотици. При петима дрегерът е отчел 1,2 промила, а трима са отказали да бъдат тествани. По време на проверките камерите на полицията са заснели 527 случая на превишена скорост. Двама нарушители в опит да избегнат наказания са предложили подкуп на дежурните униформени служители. Камери, патрулки и пътни полицаи ще контролират всички пътища в страната до края на празничните дни, предупреждават от полицията. 348 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие от направени общо 3194 теста. Починали са 48 души, а като излекувани са отчетени 553-ма. Общо 6754 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 662-ма са в интензивни отделения. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е над 824 000, като за последното денонощие са поставени 3405. С втора доза са над 216 000 души. Продължава работата на зелените коридори в страната. Във ВМА днес те ще са отворени от 9 до 13 часа, в Пирогов до 17. В Александровска болница днес и утре няма да работят. Центърът за вакцинация там възстановява работа на 5 май. От света. Държавният секретар на САЩ Антони Блинкен пристигна в Лондон, където ще се проведе среща на външните министри от G7. Домакин на срещата е британският външен министър Доминик Раб, чиято страна тази година е председател на групата на 7-те най-богати държави. Участниците ще разгледат предложението за създаването на механизъм за отговор на руската пропаганда и дезинформация. Това съобщи пред Reuters Доминик Раб. Сред останалите теми са Китай, ситуацията в Миянмар и отношенията с Иран. Това е първа лична среща на външните министри от G7 от две години насам. Група от 177 нидерландски туристи пристигнаха на втория по големина от Канарските острови за тестова ваканция. Целта на инициативата е да се докаже, че санитарните протоколи на практика работят и че е възможно да се пътува в чужбина безопасно това лято. Ваканцията се организира от две компании. Всяка е избрала летовниците от 68 000 кандидати. Туристите ще останат в хотел на Гран Канария една седмица, а правителството на Нидерландия подкрепя такъв проект за втори път. За разлика от предишната подобна почивка в Родос, сега избраните туристи ще могат свободно да се движат на острова. А най-дългия висящ пешеходен мост в света е отворен за масово ползване. Съоръжението се намира в северна Португалия в природния парк Арлука над коритото на река Пайба. Мостът е дълъг 516 метра и е на височина 175 метра. Обезопасен е с стоманени кабели, бил е построен за две години и разкрива впечатляваща гледка. Паркът Арлука е обект на ЮНЕСКО. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия новини е точно в 8. Останете с утрешния блок и Христина Христова. Преди това прогнозата за времето с Ева Кикерезова.